Случи се. Случи се. Най-накрая да спечеля от тотото. 7,20 от 6, от април месец. Сега сме ноември. Да, от 6 месеца пускам тото. Това ми е първата печалба. Ура! В случая няма как да не отида да се почерпя. Ще ям пица. Аз по принцип така или иначе щях да отида там да ям пица, но сега ще е специална пица. Взех си даже шоколинка. Отдавна и се канех на тази шоколинка и наистина е хубава. Купих си климатик. Ето го, климатика. Обадих се на такси. Имах някакво ново таксуване, казвам. Оператора ми каза, ами той от таксито ще ви каже шофьора колко точно ще ви таксува. Вот. Аз имам 5 лева. Отделно трябва да намеря човек, който да го монтира, за да бъде спазена гаранцията, вероятно не знам. Но интересното е, че прочетах този, който е 650 лева, този, който е 500 лева, въпреки че има почти еднакви характеристики, само защото този има описани характеристиките отвън, а на другия не видях никаква техническа характеристика отвън, така че наистина е важно продуктът да бъде добре описан, за да може да бъде предпочетен. Таксито беше много любезен, много културен и ме докара до вратата. И нямам ключ. Това редовно ми се случва. Защо се на мен? Защо? И сега трябва да оставя този климатик отвънка, което е абсурдно просто. Понеже много често съм изпадала точно в такива ситуации, които приличат, че нямат изход, винаги има изход. Винаги. В този джоб имам пица, а в този джоб имам пастъци и шоколинка. Джобчетата ми са като буските на хамстерче. Отивам пеша да взема София от детската градина, защото изпуснах автобуса, както винаги. Намерих си 2 стари книги и една торба, защото нямаме торба къде да иззема детската кухня. И така, тези стари книги ги събирам за някакъв бъдещ, някогашен арт-проект, който още не знам какъв ще е, но ако ги нямам книгите, няма мога да го започна. Така че първо ще ги събера, после ще го мисля. Какво да закусваш ти, Софи? Ябълка? Предложих и други неща, обаче не ги искаше. И в случая, понеже е настинала, тя не е болна, ще оставя без закуска. Общо взето, аз една ябълка не я приемам като закуска, но е по-вероятно след тази ябълка да гладне добре и да им мине настинката. Техника, която и аз ползвам, е да остана гладна, когато се чувствам нещо неразположено, например, имам някаква настинка, съм хремова или нещо подобно, също не ям. Това съм го научила от Петър Дънов и много помага. Аз от над 10 години не съм пила никакви лекарства. Никакви. Софи направо си рупа хапченцата. Ето, даваме го и тя си го хрупка. Като бомбонче. Какво е това, мамо? Видя? Дава ми и офуцит и тонзилотрен. Ситуацията нямам ключ. Този месец става твърде често. Имам едно DJI, което наистина не знам как да използвам. И искам да си направя нещо като клипчета, докато рисувам картини от моите идеи. И така горе-долу се вижда. Добре, направила съм си груба скица на трапезица и на царевец. И тук искам да има някакво магично небе. Нощно. Магично нощно небе. Много груба скица. Добре, това е картината, която се получи. Отнеми около 40 минути. 40-45 минути. Ами аз искам така, смисъл, аз този резултат съм си го харесала за завършен. Не. Не всичко трябва да се дава. Не. Софи, не. Това е картината на мама. Ами не случват с такива неща, смисъл. Не искам да ми я пипаш, мама. Аз така съм си я намерила за завършена. Моля да не се намесваш моя стил. Ако искаш, може утре да рисуваме, но тази картина не може да я пипаш. Може ти да си нарисуваш нещо. И ако искаш сега нататъка, можем да рисуваме. Ще взема пастели и ще взема фломастри. И ти ще рисуваш. Но това е моята картина. Мокри кърпичка да си извърши ръчички. Браво на Софията. Дърпай, мамо. Ще стане още малко, да. 2 пръстчета имаш мръснички. Те винаги падат по повече, Софи, не се притесняй. Бърши сега ръчичките. Хей, ръчички, хей ги 2, те ме слушкат най-добре. Едната ми е другата, а пък двете лицето. Браво! Та с ръка е дясната, а пък другата е лявата. Тропа. Колелце, дай да се фаним на колелце. Тропа, колелце, това е нашето хорце.
Да, лапнала някаква четка, има кафява и зелено по устата. Това е най-сигурният начин да се научи да не лапа такива неща, защото предполагам, надявам се, не са добре на вкус и няма да лапне някакво смъртоносно количество, пък и това е на водна основа. Така че, общо взето за това в момента рисувам и с акрилни бои. Клип за моето духовно израстване, какво се знах. Аз като цяло не съм никак материалистичен човек, ама никак смисъл, не знам как изглеждам отстрани, но на мен тотално наистина не ми пука. Може би това бих искала да го променя за в бъдеще, но в момента маграм не ми пука. И въпреки всичко, бих казала, че това, когато го осъзнах, беше първата стъпка, първото стъпалце в моето духовно израстване, защото в момента живея в дом, който буквално не съм предполагала, че е възможно да се случи толкова добре. Никога не бих предположила. Как така? Аз не вярвах, че е възможно. Буквално. Много е добро. Има страхотна клетка и най-вече има една страхотна енергия вътре. И живота ми тотално се промени, откакто съм тук. Просто буквално новата страница в живота ми. То доста ясно. В много... Всичко, що можеше да се промени, се промени. Това е много голямо доказателство, много голямо, че вселенските закони действат, защото аз преди горе-долу година ми дойде идеята да имам мое собствено жилище тук в Търново. Започна да се занимавам повече с такива някакви духовни... много духовни практики, най-различни. В смисъл, аз правих всеки ден йога. Едно йога предизвикателство си бях свалила пилатес, някакви такива работи. Всеки ден гледах някаква тренировка. Различна. Даже няколко дни тренирах ориенталски танци и сега искам да си освободя време и пак да го направя. Харесва ми идеята. И беше ми много забавно. И благодарение на това, нали, че осъзнах, че мога да ползвам времето си както искам и се забавлявах доста и практикувах доста, и медитации, и регресия, и някакви такива неща. На духовно, на енергийно ниво, някак си бях просто по-щастлива. И аз съм си програмирала, мисля, добри неща, само от това, че съм била щастлива. И в момента дори осъзнавам, че всъщност аз съм доста щастлив човек. И наистина се радвам на живота. Въпреки, че да, дали, някакси реално погледнато отстрани, със сигурност съм затруднена ситуация в момента. По-трудничко ми е, да. Но даже не го усещам толкова. Горе-долу вечер как протича. Приспивам детето, след това гледам нещо към 10 часа или си поучивам, след което уча. Евентуално, преди да почна да уча, правя някакви дихателни упражнения. И сега от доста време не съм правила насам йога, стандартна йога. Така че сега ще направя една йога. След това ще видя. След това ще се изкъпя. И ще уча. Това се правя всяка вечер. Всяка вечер уча нещо. Да. И понеже съм човек, който приема някои неща от съдбата като знаци, София ми намери, не знам откъде. Ето този тефтер. Аз не знам къде беше, защото буквално преди седмица подреждахме библиотеката и не си го спомням къде съм го слагала. Тук имам някакви бележки от Куба. За историята на Куба и такива неща. Аз много бих искала някога да правя нещо като 10 факта на Слави, защото това е супер начин да се обогатяваш. Ако си го сложиш като работа, ако си постоянно в това, всеки ден ще имаш навика да проверяваш нови факти, нови новини, да се обогатяваш просто. Но към момента съм направила формата с аудиокнигите. Той също ми харесва, защото когато слушаш аудиокнига и си отделяш 5 по 10 минути вечер, примерно, или изобщо през деня, ти след време можеш да замениш тези 10 минути аудиокнига с нормална книга. Вече ще имаш навика да слушаш книга, нали, да търсиш този тип съдържание на книга. Книгата е най-добрият формат, който може да намерите. Подкаста не е лошо, нали, може да ви вдъхнови по принцип, но в книгата са неща, които са помислени добре, всяко изречение там е обмислено добре, минало е прочит, корекции и така нататък.
И това е един по-добре помислен продукт. Така в YouTube ме излиза момче с клип, четем само побърканите автори. Между другото, този клип ми се вижда интересен и е 20 минути, така че защо не? Мога да го изгледам, за после ще се го отделя. Звучи доста интересно. Цветослав Добре, но той има 256 000 последователи в YouTube, 103 видеа е качил, така че ще го гледам после. А сега някаква йога. Ето така се разсейвам постоянно. И след това ще мжим. Не съзнах. Направих си йогата и си харесах поне 3 клипа в YouTube, които да гледам, но си пуснах Уйсито Комуника. И този епизод е за къщите в Хонг-Конг, колко са тесни и колко много хора живеят всъщност на изключително малко място. Точно днес ми се пада този епизод на Уйсито. Супер интересен. Поне за мен, защото днес усетих така голяма благодарност за мястото, на което живея. Наистина, за мен това място, освен просто къща, не просто дом, ами едно огромно да от вселената на всяка моя мечта. Защото аз просто нямах никаква представа как това ще се случи. Просто си казах, няма да се оставям на страховете. Напълно нормално е да искаш дом и да направиш всичко, нали, което можеш, за да го получиш. И аз го получих твърде лесно, мисля. Просто вселената ми каза, просто искай. И така. Не, в смисъл ходих, търсих кредити, аз положих необходимите усилия. Гледах за Хонг-Конг целият клип и живеят в някакви ужасни условия. Но аз съм човек, който би отишъл да живее там 1 месец. Примерно, или 2 месеца, да кажем. Защото аз така или иначе какво е вътре, толкова не ме бърка. Ще гледам да прекарам повече време с очия навън, разглеждайки самия град, какви забележителности има, паркове, всякакви такива неща, не знам. 1 месец със сигурност бих го оплътнила в Хонг-Конг, със сигурност. Наем на едностайно жилище, малко по-голямо от тази стая. Трябва да си го представим. Струва 900 лева, горе-долу, колкото е тази стая. Има едно легло и една част е обособена като баня. Буквално пред туалетната е кухнята. Някой е такова. Гадничко е. Но пък има прозорец. Може би колкото другата стая, нали, колкото тази е по-малка. Но като цяло, да знам, приемливо за 1 месец, според мен е доста приемливо, за да разгледаш някъде. Аз бих го направила. Пък и бих почувствала какво е да живееш наистина там. Защото така живее работническата класа в повечето случаи. Така че реалният живот. La vida real. Сега ще гледам Лора, която минава някаква обиколка в Монблан. Много ми харесва. И това би го направила. Датата е 11 ноември и очевидно по вода ще ни върви. Само че автобусите за пореден път са пълен шит. От години ми прави впечатление, че автобуси, които имат различни крайни точки, но основният маршрут, по който минават е горе-долу един и същ, примерно по Габровски или по булевард Българията, общо взето търно на 2 улици, вървят един след друг. Тоест има 2 автобуса, които се движат по Габровски, те вървят един след друг. И 2 автобуса, които се движат по булевард България, те също се движат един след друг. Тоест в часа имаш само един път вариант кога да си фаниш автобус. Защото те минават буквално един след друг, което за мен е супер нелогично. Вече чакам 25 минути. Аз за 30 минути, ако бях фанала пътя, щях да съм там. И понеже следва да чакам още 5-6 минути и да пътувам още 3-4, то се оказва, че пеша ще да стигна по-бързо. Интересно, тук подпорната стена подава и са блокирали минаването по тротуара. Купоня съм сега, изведнъж се обръщаме и това пак баш пред лицето ми. И сега вече тръгва да се качва нагоре. Ще го остава да живее. Ето, колко много пажи всъщност има. Няма как да не си мисля, че съм късметлийка, защото преди 10 минути минах и това не се беше случило. В смисъл, буквално е можело да се случи, докато аз минавам. Изобщо не знам как е възможно на този път да се обърне кола и да катастрофира по този начин. А е било възможно даже да съм и с детето. Буквално отивах, преди 10 минути съм минала тук и пътя вървеше нормално. Нямаше полиция, нямаше обърната кола, нямаше нищо. Буквално се е случило минута-2 след като съм минала аз.